Здравейте в шоуто Комагия 2! Сега аз говоря. Аз съм Мира, както вече знаете, тя е Габи. Аз съм Габи. Знаем. И сега ще се пренесем в... Като за начало, хайде малко при Ваня, че видях, че смазах едни окна, ви да видите да са живи. Добре, 3, 2, 1! Ето ни при Ваня. Я да видим охлювите. Да. Сега ще се пренесем при охлювите. Чакай, мъничко, ето ги. Много гадно, виж. Смазах един. Добре. Сега, както и да е, добре, хайде да видите достоверно, че това е при Ваня и да се пренасяме вече при Боро. Така малко тук е трудно да се стане. Сега ще се пренесем пред блока. Не, при Вимакса, искаш ли? Да, може, добре. 3, 2,